ходих известно време, като работник бях в гората. Там много сила се изискваше, издръжливост, защото на ден 15-20 кубика дърва да натовариш, после да ги разтовариш и така всеки ден. И след, например, 6 часа сутринта отиваме на работа, свършваме в 6 вечерта и аз от 7 съм на тренировки. И така ми потича всеки един ден. Еми направо отивам и влизам в залата. Даже и не загревах, защото опусках загревката, защото се прибирам, взимам си душ и направо отивам към залата. Направо слагам ръкавиците и започвам. Аз цял ден съм загревал. Там няма как да станеш професионален сател, защото цяла нощ си на крак, занимаваш се с пияници, с всякакви отрепки. Постоянно нещо може да стане, постоянно са някакви сбивания. Добре дошли в спортната джунгла с Оги Георгиев. Коравият врачанин Михаил Велчовски направи нещо уникално. 6 професионални кикбоксови битки в рамките на 6 месеца. Последният от мачовете е тази събота, 16 септември на гала вечерта Сенши 18. Днес ще разберем каква е тайната на Михаил Велчовски. Елитните български спортисти продължават да използват протеиновите барове Борноинер като част от техния ежедневен режим. Вие също може да опитате и да поръчате от продуктите на Борноинер на техния онлайн сайт. Адресът е долу в описанието. Михаил Велчовски стартира с борбата преди да се вземе с кикбокса, но междувременно му се е налагало да работи в гората, където всеки ден през ръцете му са минавали 20 кубика дървесина. Как е успявал да тренира, ще чуем след мъничко от самия него. Ако харесвате вкусна и здравословна храна, заповядайте в ресторантите на нашите приятели Arnold Foods. Адресите на техните обекти може да намерите долу в описанието. Как се приема мач само с ден предизвестие? Михаил Велчовски направи точно това през тази година, когато замени Теодор Христов на друга гала вечер на веригата Сенши. Ще чуем от самия Михаил какво е предизвикателството да се впуснеш в битка срещу опасен съперник, без да си напълно сигурен дали си готов за нея. Ако това видео ви харесва, дайте едно лайкче, абонирайте се за YouTube канала Спортната джунгла и задължително натиснете камбанката, за да получавате известия за всеки нов клип. А в нашите социални мрежи Facebook и Instagram ви очакват актуални новини от света на спорта. Очаквам долу в коментарите вашето мнение дали Михаил Велчовски притежава потенциала да направи нещо голямо в елитна световна кикбоксова верига. Приятно гледане! Любимецът на бойните фенове Михаил Велчовски, добре дошъл в спортната джунгла. Ти се превърнал в един от най-атрактивните български бойци през последните 2 години с изявите си на професионалните бойни гала вечери. Винаги излизаш по един много специален начин и се раздаваш във всеки твой матч. Как успя да изградиш подобен стил? Атрактивен, агресивен? Здравей, Оги, мерси, че ме покани. Ами винаги излизам, съм готов за здрава битка. Винаги искам да покажа най-доброто от себе си. Винаги мисля за победата. Няма значение кой стои срещу мене. Винаги излизам и искам да дам най-доброто от себе си.
ти направи нещо, което малко бойци биха се съгласили да направят тази година. Замени Теодор Христов само с ден предизвестие на една от гала вечерите на Сенши. Разкажи ми малко повече за този момент, кога ти се обадиха точно и колко време мислеше преди да приемеш битка с съперник, който даже май беше по-тежък от тебе? Ами да, в смисъл отидох на тренировка сутринта, мисля, че беше към 10 часа и едно от момчетата там от организаторите ми казаха, искам нещо да приказвам с теб. И аз му казах, добре. И ми казаха, че Теодор Христов е имал контузия и нещо такова. И ми обясниха как стоят нещата и ми казаха да си помислиш. И по време на тренировката аз си помислих, казах, че ще взема решение с моя треньор и да ми дадат още малко време. Те се съгласиха, обадих се на моя треньор и го решихме да излезна и да се бия. Беше нещо ново за мен, аз обисвам предизвикателствата и общо взето за час и половина-два решихме, че ще излизам и ще се бия. Е, ти реално след това си си събрал багажа, си заминал за Варна. То мисля, че във Варна беше. Да, то там беше. Там ние бехме на лагер там на Сенщито преди това и там беше тренировката, там ми казаха. После в хотелската стая обсъдих нещата с моя треньор и след половин час отидохме кантар. Никакво притеснение не си имал, че не си се готвил точно за мача, от все пак винаги си има, нали, да подготвиш съперника, да видиш какъв е самия ти, да си се напомпал, да си набрал сила. И да, смисъл, аз точно тези дни преди боя бях на дворазови, много тежки тренировки, бях на штанги, на спринтове, бех се малко потренирал, но казах, ще излизам и три рунда, няма да спирам от атаки. И така и направих. И дори получи специален бонус от организаторите и всички фенове, които бяха там, ръкопляскаха, бяха много впечатлени от това, което направи. Да, всички се зарадваха много, даже аз се зарадвах, защото им предоставих това шоу, те са там за това, да има шоу. Би ли искал да се биеш отново със същия съперник, защото тогава ти загуби реално матча, но беше супер оспорван, не може да се каже, че те надигравам с нещо, кой знае колко. Да, ние принеграхме на другата категория, на 77 кг, аз играя на 75 и той ми беше много тежък. Може би бих искал пак да играя с него, когато кача категорията или пак той да свали. Може би така би трябвало да го направим. След това получи покана за нов матч на Сенши, отново направи супер шоу. Този път беше доста по-подготвен и като кондиция, и въобще като настройка за матча. Да, бехме много опипали противника, бехме видели слабите страни, силните страни. Той имаше преди няколко месеца матч с Наката от Сенши. Там му гледахме, видяхме слабите страни, наблегнахме на тях, наблегнах си и на моите слаби страни и да, получи се добре. Следващото ти изпитание е след борени дни. Отново ще се биеш на Сенши, на Свети Константин и Елена, буквално на плажа ще играете. Разкажи ми малко повече за новия ти съперник, с който ще играеш. Сериозно име? Да, сериозно име, сериозна статистика. Агресивен е като мене. Атакува само. Само тежки атаки прави. Ще стане много силен матч. Гледали сме, но има някакви слаби страни, няма да ги издавам, защото може да гледа и така. Трябва да научи и български, освен да гледа, но както и да е, няма да казваме сега. След матча ще си говорим, а ти ще покажеш на ринга какво точно си открил. Трети матч за Сенши, но като цяло тази година е супер натоварена за тебе. Ти имаше, това ще бъде кой матч, пети или шести матч? Шести матч, за рамките на 6 месеца. Друг път случва ли се нещо подобно? Не. Все пак за професионални битки и то са сериозни съперници. Да, ми не, друг път мисля, че съм правил най-много 2 матча в годината. Един към началото на годината и към края. Сега много натоварено, искам да се изпробвам докъде могат да ми стигнат възможностите. Чисто като натоварване, как ти се отразява това, защото ти реално нямаш време да почиваш. Свърши единия матч, веднага почваш да се готвиш за следващия. И да, но това не ми изиграе лошо, да? Защото много тренирам, давам на 110% на максимум от себе си в тренировките. Винаги тренирам всичко с желание правя, на много високо ниво, много високо темпо и надявам се да няма контузии, да няма потренираност, да няма умора,
и да излизам винаги напред, нагоре да скачвам. Ти си едва на 24 години, бъдещето е пред теб. Имаш ли си нещо като план, какво да направиш, как да се развиеш? Има наши момчета, които заминаха за чужбина, като Стоян Копривленски, като Богдан Шумаров, като отидаха в Нидерландия, Антон Петров ходеше на лагери в Тайланд. Ти мислим ли си да напуснеш тук България, за да може да отидеш на следващото ниво? И не съм мислил, ти кажа, нямам така възможност сега да си позволя на там да хода. За сега тук ще опитам каквото мога да направя и живота здраве, може би ще е и в чужбина. Имаш ли предложения или някой менеджер, който евентуално да ти помогне да отидеш в тези вериги, защото там много трудно може да се влезе. Това е един от големите проблеми, особено за български бойци. Ние сме малък пазар, нямаме чак толкова голяма аудитория. Не, нямам. Никой. Нямам помощ такава голяма, за да ида там. Кога се отвори, както се казва, света на бойните спортове пред теб? На колко години започна да тренираш кикбокс и доколкото знам се занимавал с борба преди това, нали така? Да, смисъл от пети клас в спортното училище исках да тренирам бокс, но там нямаше бокс, нямаше кикбокс, имаше само борба и джудо от бойните спортове и аз избрах борбата. И така до 12 клас бях борец, не бях лош борец, имам добри отличия и там. Но не съм тренирал с такова желание. И от 20-ти клас вече минах към кикбокса. 2016 година съм започнал. В борбата беше ли близо до национален отбор? Знам, че имаш медали от първенства тук в България. Не съм бил в национален отбор. Тренирал съм с националите, но не съм бил официално в национален отбор. И винаги на държавните първенства съм стигнал до финал, но малко не ми е оставало да взема шампионската титла. Това до някъде демотивираш ли те да не можеш да станеш шампион в борбата и да търсиш някое друго предизвикателство? И защо казваш, че не ти е било чак толкова интересна борбата? Защото, така да го кажа, на сила се записах. И не исках да стана боец. И затова нямах голямо желание да тренирам борба. Сега, както в кикбокс имам голямо желание за тренировки, там го нямах това желание. А как попадна в кикбоксовата зала? Една вечер си стоях в нас, брат ми дойде и вика: виж, Вени, какво клипче е качил, моят тренер се казва така. И аз видях клип от тренировката, двама са застанали в гума и се бият близка дистанция, стана голям бой и си казах им, айде да идем да видим как протича тренировките, отидехме и хареса. И така започна. Супер! В началото, първите ти стъпки, какви бяха в кикбокс? Започна ли веднага да печелиш ли? Трябваше да мине малко време, докато свикнеш, защото моториката на тялото е коренно различна от борбата към кикбокса, като поведение, като стойка, като движение. Да, тя стойката малко ми беше като борец. От началото обитвахме да я променим малко по-изправен, да я дигнем. Дигнахме я и първото ми сняване мисля, че беше на тетами стил, не на ринг, на тетами. Направих две победи и на финала ме дисквалифицираха, защото правя тежки удар. И оттам вече си решихме с моят тренер, че ще се бием само на ринг. Тоест, вие сте били лайт контакт, сте играли, така ли? Лайт контакт, да. И това беше за мен лайт контакт. Едно състезание, да. Един финал. Да. Супер, а вече когато почнеш да играеш фул контакт, лоу кик, К1, там как ти се получаваха нещата? В аматьорския кикбокс имам 4 шампионски титли, но много и не съм печелил, защото гледам да пресирам постоянно, да атакувам, а там се гледат повече точките, повече точкувания, лоу киците ги обирах и така ми взимаха среща. Но в професионалния кикбокс е малко по-различно. Там се гледа мощта, агресията. Да, там е друго. Агресия, мощ, силни удари, кой иска повече победата. Там правилника е друг. А интересното е, че ти още в самото начало, когато започваш с кикбокса, правиш и ММА матч. Защото това е много готина комбинация. Да си тренирал 7 години борба, сега вече ти се събират 7 години кикбокс. Явно, че ММА ти е в кръвта. Да, имам една победа. Беше гала вечерта, беше във Враца.
И аз тогава бях тренирал 7-8 месеца кикбокс и бях поверил, така да се каже. И реших да се пусна. И да, спечелих с нокаут тогава дадената среща. И това беше. После почнах да се концентрирам към кикбокса и сега не мисля да минам към ММА. А за в бъдеще? Еми не знам, да не се заричаме, но за сега кикбокса ми е на главна цел. Ето виж какво направих, Израел Адесания, Алекс Перейра, момчета, които бяха на върха в Глори и след това преминаха и станаха много успешни бойци, шампиони на UFC. Да, те са големи шампиони в UFC. Много ги гледам, харесвам ги. Еми сега не знам, може би по-натам не знам как ще потръгне. Не знам как ще стане всичко. Ти направи твоето голямо избухване на една гала вечер на Макс Файт в Сливен. Тогава игра срещу Константин Михайлов, който мнозина считаха за фаворит, но ти успя да го нокаутираш. Изгледаше супер уверен тогава, сякаш за тебе беше ясно, че ще си тръгнеш като победител в тази среща. Еми да, познавам Константин, много добър боец и агресивен. И си казах, че аз няма какво да губя. И се качвам на ринга и търся победата на 100%. И така, тръгна мача. Вдигна ли си много самочувствието след тази убедителна победа, защото е много важно за боеца не само да тренира здраво, но и да печели, то да го прави пред тогава залата беше пълна, имаше може би над 1000 човека в... Да, беше Сливен. Много пълна зала тогава. Не, ниско ми е самочувствието, може би. Да. Е, това с времето може би ще се оправиш. Ми, може би да, не знам. На какво го отдаваш? Каква е причината за това нещо? Ти си супер атрактивен и поне на ринга изглежда сякаш и тотален господар между въжетата. Мисля, че когато идва голямо самочувствие, идва и отпускането. Почва да си мислиш, че си много добър, мислиш се, че си велик. Идва момент, когато падаш резко и се пречупваш. Надявам се да няма много голямо самочувствие за бъдеще. Може би някаква комбинация, хем да вярваш в силите си, хем нали, да не летиш много нависоко в облаците, може би това е идеално. Да, като качеш на ринга трябва да вярваш в себе си на 100%, в собствените си възможности, в това, през което си минал, през което си тренирал толкова много за този матч. А извън въжетата трябва да си нормален човек според мен. Малко хора знаят, че твоята мощ идва от едно специално място, където си работил. Разкажи малко повече за това нещо. Има други бойци, които също са били така работили с Алекс Парера, Говард Тейшера, също е работил в гората. Да, да, еми... Парера бил в Гума Джинс, там също доста се дига. Да, ходих известно време, като работник бях в гората. Там много сила се изискаше, издържливост, защото на ден 15-20 кубика дърва да натовариш, после да ги разтовариш. И така всеки ден и след, например, 6 часа сутринта отиваме на работа, свършваме в 6 вечерта и аз от 7 съм на тренировки. И така ми потича всеки един ден и умората надделяваше, но желанието, че искаш да спечелиш, че имаш цел в живота, не ти дава почивка. Добре, ти след 20 кубика дърва, които си ти минали през ръцете, как имаш сила да тренираш? Еми направо отивам и влизам в залата. Даже и не загревах, защото опусках загревката, защото се прибирам, взимам си душ и направо отивам към залата. Направо слагам ръкавиците и започвам. Аз цял ден съм загревал. Колко време продължи този режим? Явно, че има резултат, защото ти си живото доказателство. Ми да, спъдах постоянно, смисъл. Имало и период на няколко месеца подред, когато нямам състезания. Когато имам състезание, намалях работа, защото има много контузии там. Става, мога дърво ти падне или нещо от сорта, много машинки, много такива неща. Но като цяло беше интересно. То там и сигурно и реакциите, нали, като пада някое дърво, трябва да го избегнеш. Да, постоянно ще имаш трък, нещо да не падне върху теб. Да няма някакви такива стрични работи. С тебе случвало ли се нещо такова? Примерно в последния момент да отскочиш някой тупа? Еми да, случвало са дървото удари, да тръкне към теб, да се свиеш резко клони и всякакви такива неща да търчат. Това са нормални неща. Там, за това место, аз си имаш трък. Сега продължаваш ли от време на време да го работиш това нещо? Ами сега в мен тази година не. Защото много състезания, матч след матч, няма как. Но когато имам повече свободно време, да.
Супер. Пожелавам ти от тук насетне само да имаш мачове, да не се вършиш там в гората. Не че е нещо лошо, но все пак ти си поел по един друг много по-интересен път. Сещаш ли се често за тези моменти? Действително, усещал ли си, че ти там си правил по естествен начин тази сила, която иначе трябва да блъскаш, примерно в фитнес, в штанги да дигаш? Еми да, може би там се каляваш. Там се калява духа и силата идва от там. Ти постоянно си в напрежение на мускула. Постоянно вдигаш тежко. И може би оттам идва някоя част от тази сила. Супер. Имаш ли си някой любим боец, който да следваш като стил? Ти малко приличаш до някъде на Алберт Краус. Аз преди време се бях майтапил с теб, че приличаш на футболиста Карлес Пуйол заради прическата. Да. Еми не знам, може би единственият идол, който имам е той някакъв боксер, той е боксер Майк Тайсън. Той ми е любимец и от него се вдъхновявам. До някъде изповядваш и неговия стил, обичаш да си непрекъснато агресивен. Да. Той ме вдъхновява, гледам от него много работи, ранни тренировки, ранно ставане. Той е човек, той идол. Има ли нещо, което те е впечатлило от неговата житейска история? Предполагам си, чел биографията му. Да, чел съм всичко. Интересно ми е това, където е ставало всяка сутрин в 4-4.30, защото неговия противник го не е правил, примерно. Това е много вдъхновява. И размазал се от тренировки. При тебе как е тренировъчния режим? Ставаш ли толкова рано? Да, сутрин ставам 5-5.30. Излизам, студен душ се взимам задължително, обличам се, излизам, а тренировка. После се прибирам, почивам и вечерта пак на тренировка. Сега с тези мачове, които ти събраха през 2023 година, успяваш ли да се чувстваш като професионален боец, т.е. доходите ти, които идват от мачовете, да си достатъчни, за да може тази подготовка, която си струва пари и цяло това пътуване, ти сега си тук в София, иначе си от Враца, да можеш да балансираш нещата и да не ти се налага нещо друго да работиш? Ами, в принцип, малко трудно, да, защото това, което изкарам от мачовете, всичко влива в мен. На хора по дискотеки, почивки, всички тия пари само за подготовка ползвам. Има и някои хора, които ми помагат с малко или много, които съм благодарен, които ми помагат. И чат пат хода във Враца да помагам на един човек с някакви неща, като има нужда. Дано все повече получаваш възможности за изява на ринга и на по-високо международно ниво. Знам, че в миналото пак, докато си бил състезател, ти се налагал и освен в гората да се занимаваш с дърва. Бил си и както много други български бойци, охранител в заведения. Там сигурно нещата са много тежки, защото все пак сте през нощта, работите, изморените. Да, там няма как да станеш професионален сател, защото цяла нощ си на крак, занимаваш се с пияници, с всякакви отрепки. Постоянно нещо може да стане, постоянно са някакви сбивания, контузии по ръце, по крака. Няма как. Неспането води до провал. Хубаво е, да, че вече не си там, не се занимаваш с тия неща, защото няма как да се развиеш, много е трудно. Гадно беше. Супер! Какви са ти плановете от тук на сетне след мача на Сенши, до края на годината, очертава ли се още нещо интересничко около теб? Да, може би и още един-два мача ми се очертава да имам. И това е. След Сенши ще го мисля. Няма конкретна дата или конкретен съперник? Не, за сега не. Тук в България има ли някой боец, който би искал да се пробваш в твоята категория, да играете, да се види кой е по-добрият? Ми не ми сега също българи, така честно вече. Мисля, аз съм играл с българи и сега мисля, че вече е време само с чужденци да играем. Супер! Пожелавам ти успех в следващото изпитание. Все така да вървиш нагоре и живот и здраве да тръгнеш по стъпките на другите наши момчета, които вече са в Glory, в One, в Infusion, като Лазар Торет, например, който също минал там. Стискам палци и успех! Мерси много, Хоги! Живи здраве!